Придружаван от сина си и съпругата си, Трифон Видъркински пристигна в кметството на село Брястово. Сред присъстващите на празника беше един от най-старите приятели на Трифон. Рожденника опознавам още от 54-та година. Той беше началник на цех в ремонтно-меничния завод на химкомбината. И аз бях на стаж и от 56-та година съм на работа. Той ми е, така да се каже, учител в професията, в строгарството. Като войник през Втората световна война, Трифон Видъркински е свидетел на бомбардировките над София. Бил е на фронта и в Унгария. През 1951 година свързва живота си с Димитровград, където работи в химически завод. За активния си начин на живот казва, че няма тайни. Просто го живее умерено. Пием е много умерено, много редко, когато гости има така 1-20 грама. Иначе го забравя пиенето. Пушенето въобще не съм пушил. Съветът на рожденика към по-младите е да са умерени в действията си, да не посягат към вредните неща. Бързо ли минават 100 години? Бързо за 100 години минават. Бързо за 100 години. В живота си Трифон Видъркински е имал много отличия. За рождения си ден получи поредните такива.